Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Денислав Михайлов пита дали и тази година отбора на Астън Мартин ще процедира по същия начин като през 2020 година, именно да копира отбора на Мерцедес. Значи, доколкото имам информация, още през миналата година голяма част от решенията, които бяха възприемани в Racing Point, започнаха да се отдалечават от посоката и от начина на работа при автомобила на Мерцедес. Да, голяма част от компонентите ще бъдат идентични, примерно цялото задно окачване, скоростната кутия, оформлението на голяма част от корпуса на автомобила, кутиите за радиаторите, защото радиаторите са идентични, но като цяло ще има и доста самостоятелни решения. Отбора вече разполага с много по-големи ресурси, с много повече възможности за развитие на автомобила, и още миналата година екипа започна да избира някои по-различни, по-добре използвани от тима решения, които мисля, че сега ще бъдат допълнително анализирани, допълнително разработени, но пак тя ще има връзка с Мерцедес. Може би тя ще е по-малка в сравнение с това, което беше през 2020 година. Още повече, че в крайна сметка и правилата бяха много внимателно прецизирани по отношение на това какво можеш да използваш, кога той е работил в Мерцедес и по какъв начин всичко ще проработи при Мерцедес. Мисля си, че сега вече наистина колата ще трябва да е доста така по-самостоятелно вече разработена. С любопитство всички ще наблюдаваме как и Себастиан Фетел ще окаже влияние вече в нейното развитие в хода на самия шампионат, защото това също се коментира като една от основните теми през новата година. Той е в постоянен контакт с отбора, непрекъснато в крайна сметка следи развитието на всеки един от детайлите, така че тази информация поне за момента имаме или преди автомобилите да са се появили на пистата, да е започнал сезона, че колата е доста по-самостоятелно конструирана, но пак казвам, според мен ще следва общия канон на Мерцедес, той няма как да бъде по друг начин, но ще има и повечко самостоятелни решения. Но наистина, още миналото лято те започнаха да променят корпуса и нещата така започнаха в една друга посока, а резултатите не бяха по-лоши. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.